Здравейте! Здравейте, здравейте отново. Имам да споделя някои неща, до които така някак си достигнах. Някаква информация, която тече от известно време към мен, която искам да я споделя с всеки един от вас, който се интересува от това какво се случва с нас, какво следва от тук нататък и откъде сме тръгнали, за да стигнем до тук. Като постоянно се говори за това, че вече навлизаме в 5D и това създава доста дискомфорт в повечето хора. И сега аз искам да дам малко яснота, като не налагам на никой моето мнение, моето виждане за нещата. Просто това е едно мое усещане, едно мое разбиране, едно мое осъзнаване. Като ще тръгна оттам, че в този живот ни е заложено, според моите виждания и усещания, да стигнем, започвайки от 1D, стигайки до 7D. Работейки с чакрите, техното лечение, чрез медитации, чрез констелации и много други методи. Достигнах до убеждението и от целия ми опит сега с всичко в живота. Достигнах до убеждението, че ние имаме заложено в този живот да се развием от 1 до 7 чакра и да стигнем от 1D до 7D. Просто ни е изначално заложено при нашето раждане и от тук вече всеки един според своето темпо, според своя начин на живот, според това ритъма, метода, който използва, начина и желанието да върви напред и с това колко работи върху себе си, защото тук е най-важно това. Извършваме ли работа със себе си? Развиваме ли се, учим ли се постоянно, работим ли върху своето самоусъвършенстване? Като Бог е толкова велик ли, Твореца ли, кой както го нарича, източника, силата, светлината, енергията, която ни е сътворила, е толкова мъдра и все повече и повече ме изумява с нейното величие, с нейното богатство, с изобилието на всичко, с всичко, което ни залива. И с всички онези шансове, които ни дава за себе развитие и реализация и постигане на съвършенство все повече и повече, като ни е дал методи като медитации, различни видове, йога, различни видове, дао, дзен, различни видове религии. И чрез използването на всички тези методи, всеки един от нас, от една или друга форма, достига до мястото, където той смята, че му стига, или смята, че му е добре и че му е угодно и че му е удобно. Но целта не е да ни е удобно и да ни е угодно. Това е точно тази енергия, която те кара да се стопираш, да се блокираш и да застанеш. Да, тук ми е добре, тук ми е угодно, тук ми е удобно, тук ми е комфортно. Изпадаш в зоната на комфорт, която спира твоята еволюция. И това пак е въпрос на избор. Осъзнавам, че през цялото време ние имаме, от самото си раждане имаме възможността да избираме. Дали да вървим напред или да спираме развитието си. Като сега ще обясня защо така си мисля, че чакрите и всичко това е свързано, взаимосвързано с 1, 2, 3, 4, 5, там колко де. Като ще започна така. Аз сравнявам 1D
с първа чакра, с огъня, който е вложил в нас Твореца енергията, за да бъдем сътворени. Като първа чакра е огнена чакра, тя е червеният цвят е огън. И тя е под названието коренна чакра и тя е нашата връзка с Земята. Първоначално всички, които са били, всеки един от нас е минал през тази еволюция, са били едни неандерталци или диви хора, които са били сътворени, които са били свързани с Земята и от тук свързани с Сатурн. Като тази чакра отговаря за оцеляването на човека, за изхранването, за сигурността, като човека в това време, този първобитен човек, е трябвало да се погрижи, да се научи да оцелява, да се научи да се свързва с земята, с сетивата си, с обонянието си. Като тук основните органи, които и части от тялото ни, които са били много нужни да бъдат развити тогава, са били краката и долната част на гърба, както и дебелото черво и половите органи, защото е трябвало да се размножаваме. И за мен това е било нивото на първа чакра или нивото на 1D. В 2D или втора чакра вече ние преминаваме към оранжевия цвят, жълтия цвят, където всичко това се свързва с вече човекът, първобитният човек, или това е 2D човекът. Тук той започва да се свързва с това да придобива някаква самооценка, увереност, да се учи да намира начин да оцелява и да го стабилизира. Като започва да се свързва с емоциите на себе си и така и с емоциите на другите, като започва да живее на стадния принцип. Започва да живеят на групи, на семейства, на родове. И от тук вече се включва и Сатурн, който започва да събира кармата, която тези хора започват при отношенията си един с друг да образуват. Като тук също много се набляга на сексуалната енергия, на това да намериш правилното място на където ще живееш и да организираш самия си живот, като го правиш в групата с хората около теб. И това е 2D. От тук преминаваме към 3D или нашето времето, в което се намираме ние сега. 3D вече е мястото, където се свързва нашата творческа енергия, слънчевия ни сплит. Там, където вече като сме станали, открили сме кои сме, какви сме, какво можем. Открили сме мястото, където живеем. Установили сме се, имаме вече дом, имаме работа, имаме обществото, имаме семейството, рода, към който принадлежим. Ние вече започваме да творим, да откриваме нашите творчески заложби, да работим чрез нашите усещания, свързаности с колектива, да следваме общо приети норми, да си поставяме идоли, кумири и
така тук достигаме до това дали да се доверим на други или да не се доверим, като следствие на опита ние преминаваме през много срещи с хора, събития, било у дома, било на работното място, така че да се свържим с себе си и да открием кои сме и да развием нашите творчески дарби и таланти, чрез които да оцеляваме. И от тук 1, 2 и 3 D са едни енергии, едни времена, в които ние трябва да овладеем егото, страстите, импулсите, гнева, страховете, безпокойството, осъзнавайки, че преминавайки през тях и развивайки ги, ние започваме да усещаме, че всяко едно чувство, което сме изпитали, всяка една емоция, през която сме преминали, са повлияли на нашето физическо тяло. Било на бъбреците, било на черния дроб, на жлъчката, на цялата храносмилателна система. Но от тук разбираме, че свързвайки се с всички хора около нас, ние сме се свързали от страхове, от несигурност, от безпокойство. И така сме създали общество, в което живеем, или род, в който живеем, в който имаме да отработим всички тези чувства, емоции, качества. Рамките, в които сме се вкарали със сътворяването ни, следствие на целия ни житейски опит. Като сега, вече преминавайки в 4D, или свързвайки се, изчиствайки нашата четвърта чакра, която се намира в нашата сърдечна област. И от тук тя трябва да бъде разблокирана, защото следствие на всичко това, през което сме преминали, много от нас сме я блокирали. Преживявайки предателства, преживявайки страхове, болки, живейки през всичките тези ограничения. И в един момент всеки един се събужда, работейки върху себе си. И навлизайки в четвъртата си енергийна стойност или работата с четвъртата чакра, свързване с сърцето, като разбираме, че живота е просто цикъл след цикъл и че хората при нас идват, ние трябва да ги приемем, затова има предна врата на сърцето и задна врата на сърцето. Това е единствения орган, който има предна и задна врата. Ние приемаме всички тези неща, през които преминаваме, вземаме най-доброто за нас и пускаме през задната врата да си отиде. Като не сме осъзнавали, че ние сме пускали по обратния път, не сме знали кое е входа и кое е изхода на сърцето ни. И сме пускали обратните енергии, по обратно енергиите, като отзад напред, и така сме блокирали сърцето си. Мисля, че който се замисли и който влезе повече в тази енергия, ще осъзнае за какво говоря. И така сме попаднали в доста блокажи на сърцата си, които следствие на 4D, когато вече осъзнаеш, че ти имаш тези блокажи, искаш да ги изчистиш и искаш да бъдеш същество от любов, да се свържи с любовта в истинската й форма и сила, защото до този момент ние просто сме си мислили, че знаем какво е любов, а това всъщност е било страха да останем сами, страха как ще оцелеем, страха да запазим имота, който имаме и всички тези чувства и емоции, които са ни държали в една рамка, в едно общество, в едно семейство, в една работа и така нататък. Точно когато се е започнало да се работи върху 4D в обществото, хората са започнали да пътуват и в други страни, да се свързват и с други хора, да искат и да видят други начини на живот, да се свържат и с другите начини на любов.
И така да се разчупят много рамки, много норми, много ограничения, много ограничаващи вярвания, табутата. И така по този начин да се свържим с сърцето си, като първите три отговарящи за материалното, първа, втора и трета чакра, или 1, 2, 3, са материални чакри. От тук вече минаваме към духовната чакра, която е първата, която е преход от материалното към духовното. Тоест 4D, или нашата четвърта чакра, когато е чиста, е мост между тялото, ума и духа. И тук истинското сетивно чувство, което помага да се развием напред, е да осъзнаем какво означава докосването, допира и че това е нещо, което има памет. Като тук нататък вече започва да се включва след изчистването на нашата четвърта чакра и влизането и тръгването по моста на 4D, се започва едно мислене, едно свързване с баланса в нас и осъзнаване, че той липсва. И че до сега да се чувства всичко това, да се чувства всички тези страхове са ни пречили да обичаме и да изпитваме истинските чувства на свързаност, на грижа, на внимание. Като преминем вече от 4, мостчето на 4D и отидем към 5D, или започнем да лекуваме нашата пета чакра, а това е свързването чрез думите през сърцето с хората, защото когато изкажеш дадена дума от сърцето си с любов, както казват мъдрите хора и старите хора, не е важно какво ще кажеш, а как ще го кажеш. И когато то е казано през сърцето, а не през страха, когато е казано през любовта, а не през страха, тогава вече започва да има ясна и чиста комуникация, където вече от тук нататък започва да се развива творчеството, чрез мисъл, чрез реч, чрез писане. И от тук започва всеки да изразява всичко това, което чувства, всичко това, което мисли. И от тук се дават възможности за промяна, трансформация, изцеление на самия човек. Като изкаже гласно и го напише всичко това, което мисли и чувства, всичко това, през което е преминал, той си дава възможност да мине напред еволюционно. Като тук вече има много блокировки в четвърта чакра, в пета чакра са предимно блокировките на това да не можеш да кажеш, да се изкажеш какво мислиш, какво чувстваш. И от тук това е нещото, което наранява, блокира нашата щитовидна жлеза и над щитовидната жлеза, като губим баланс и не позволяваме на себе си да общуваме пълноценно с другите хора. Като тук основното нещо, чрез което се свързваме с другите хора, е слухът. Като повечето хора не осъзнаваме, че ако не чуем другия какво казва, ние няма как да го разберем. И ако човекът отсреща не ни чуе какво казваме, пак няма да ни разбере. И тук идва разминаването в комуникацията между хората. И от тук излизането извън баланса. Аз знам всичко, аз мога всичко, аз съм професор и мога само да бърборя, да дрънкам, което не води до нищо добро. И когато има блокажи в тази пета чакра или блокажи в преминаването на 5D, блокажите са това, че сте плахи, слаби и не смеете да изразите своите мисли, чувства и емоции. Знака, един от символите на това, че сте преминали в 5D, е, че започвате ясно, спокойно, безпроблемно от сърцето да изразявате своята истина, без изобщо да ви вълнува кой какво мисли, кой какво казва и чуждото мнение.
тук не значи, че ставаме ние професори, самотлалци и така нататък. Напротив, тук вече сме свързани с първа, втора, трета, четвърта. Сърцето е нашия хармонизатор, балансьор и заземяващ елемент. И ние оттам свързваме с нашето говорене, нашето изразяване чрез сърцето и се заявяваме и минаваме напред в 5D. Където в 5D, тук всичките тези 1, 2, 3, 4, 5D са състояния на духа. Тук не говорим, че ще отидеш на друга земя, че се преселиш, че ще умреш или ще някъде другаде. Това е израстване на човека, еволюционно израстване. Израстване на духовен план. Това е нещото, което под една или друга форма на проявление, която съществува, като даваме право на всички да съществуват на собственото си стъпало на еволюция. Виждате как около нас има хора, дето са още в 1D или са на първа база развитие, първа чакра, 2D, 3D, 4D и така. Точно за това се казва, че ние сме много измерни и съществуваме в много измерения. Като аз имам едно вярване, че всеки един от нас съществува в повечето измерения и когато стигне до пето, вече събира всичките свои фрагменти от 1 до 5 и става цялостен и от тук вече става осъзнат и започва да търси духовността, започва да търси това, което го издига нагоре, което го освобождава и го прави свободен. А когато си свързан с материята, ти няма как да си свободен. Тук основното нещо, което трябва да научим в 5D е да пускаме. Да пускаме всичко и всички и да се изразяваме и да живеем в радост и щастие, защото разбираме, че всичко, което се е случило и се случва за наше най-висше благо и всички хора, които идват около нас, са наши учители, както и ние сме учители над тях. Така, минаваме на 6-та чакра или 6D, който достигне до там чудесно. Ще бъде много хубаво, защото там вече това е третото око. Това е мястото, където се свързват възприятието и знанието, виждането, чуването, усещането, всичките наши възприятия се събират в едно. И от тук ние започваме да виждаме по-голямата картина и оттам интуицията ни се развива все повече и повече. Като това място се казва, че е центъра на душата ни и ни свързва с Божественото, като ни помага да се свържим точно чрез тази интуиция с източника на нашето сътворение. И когато имаме блокажи в тази чакра, не минем на 6D, защото ще преминаваме през уроци, докато преминем, това е нормално, целият житейски път е такъв. И никой не трябва да се съди и да се критикува, просто трябва да работи и трябва да не спира да вярва, че той расте нагоре и да изразява намерението и желанието постоянно да работи за собственото си развитие. Всеки може да работи само единствено на собственото си развитие и за нищо друго. Защото всеки друг около него е тук да му помогне с едно или друго действие или с бездействието си да го издигне нагоре. Да издигне другия нагоре. Колкото е невероятно да звучи. Когато е блокирано третото око, тогава хората са егоисти, неотстъпчиви и инати. Което идва от това, че не иска да пусне всичко това, което държи до този момент, иска да го държи само за себе си, не иска да го споделя с другите, а при вече 5, 6 и нагоре D, всичко е за всички, има в изобилие за всички и всеки може да си получи това, което желае. Като вече 7D може да си го материализира с мисълта, а това вече е достигането до 7 чакра или 7D, където
сме свързани с цялостната информация, с цялото информационно поле, с базата данни, с източника на всичко, което намира се на върха на главата, и това е центъра на духовността, просветлението, и тук тече една динамична енергия, която същевременно, когато се свържем с нея и минем на 7 ден, ние ще бъдем доста защитени, защото виолетовата енергия, която слиза, е много защитна. Тя поставя нещо като ограничение на всеки един, който стигне развитие 7D, до него да не достигат тъмни сили и енергии. Като тук вече имаме възможност да бъдем и без тяло, да станем безплътни, да пуснем материята, което сме отработили в 4, 5, 6D и вече сме готови да го направим. И когато го пуснем, ние вече можем да бъдем безплътни. Като тук вече имаме ясно осъзнаване и просветление. Свързваме се с общото съзнание и тук аз съм това, което съм, и душата се свързва с човека изцяло, духа, и той вече става едно същество от енергия, която може да сътвори всичко чрез мисълта си, защото тук вече няма злоба, завист, няма негативни енергии, няма тежки енергии и тъмни енергии, които да попречат за това. Аз вярвам, че нагоре има още изкачване, еволюционен растеж, но в този живот ни е заложено да стигнем до 7, така че успех на всички, които се трудят ежедневно, ежечасно, ежеминутно да се растват нагоре, дай Боже да минем и по-напред, защото никога Бог не дава по-малко от това, което имаш ти и можеш да постигнеш. Имаш всички възможности, имаме всички възможности да минем напред и знам, че ще минем. И когато вече минеш в 7D, тогава ще ни се открият новите възможности, новите потенциали, новите начини на 8, 9 и така нататък. Това са енергийни вибрации или това са измерения, които съществуват тук и сега, в това време. Точно за това се казва, че съществува само тук и сега и този миг. Съществуват на едно място, на една земя, и това е според развитието на човека, според неговото еволюционно развитие на духа, на душата и стремежа му към това. Пожелавам успех на всички ни, надявам се да съм полезна с това видео, с моето осъзнаване, с моите виждания за нещата, и така ще ги споделям с вас. Всичко това, което идва до мен, което аз осъзнавам, което аз разбирам, ще се радвам да съм полезна и ще се радвам да сте го разбрали, да съм го предложила по най-лесно достъпния и лесно разбираем начин за всички ни. Успех, успех,